Здравейте, клипманяци! Аз съм Руслан Романов и днес сме с ново FIFA Mobile видео. Днес аз и Ванко ще направим Search and Discard Challenge, който ще рече, че имаме 11 играча, 5 от тях са спешъл карти и има една голд карта. Ако аз оцеля неговата голд карта, това значи, че започвам с един гол преди на матч, който ще играем с отборите, които останат след това. Ако правилата ви се струват малко странни, ще ги разберете малко по-нататък във видеото. Канала може да намерите долу в описанието, като също може да оставите палец нагоре за това видео. 500 лайка гоним, ако искате втора част на това. Може да се абонирате също, сигурен съм, че ще дойдат много нови хора в канала, така че кликайте subscribe долу. Също може да събнете за YouTube колегата отново долу в описанието. Та, приятно гледане. Ми, кой е първи, не знам. Аре, давай ти. Аз сега ти казвам позиция и ти го екселваш, който е там. Каква ти е формацията? 4-3-3 с кам. А ти каква формация си? Същата съм точно. 4-3-3 атак. Ранно сме се нацели добре. Ами аз ти казвам... дясно крило. Еми, оцели Дарвин. Yes. Дарвин Нунес. 102. Сега трябва пиксела. Лукия Дарвин ще се тръгва. И сега като пиксела, какво сложа? Някакъв бронзак ли хвам? Еми, да, нещо слабо слагаш. Добре, 0-0. Абе, ти как си четеш името на канала? Ван Кол. Аха, защото и аз те чета, така. А те ми го четат Ван Кол. Да, това ще я да ти кажа. Еми, пичове, Ако спечели, мога да четете вече Ванко WWW, братле. Ванко WWW. Едно не си трябва. Не, той ми е в Ливърпул отбора! Да. Дарвин си тръгва от Ливърпул отбора ми. Еф. Аз имам само един Нунес. То нека да не мога си го купиш, има го поне 32 пъти на маркета. 32 000 пъти на маркета. Еф, между другото... Може да видите моите играчи, аз не съм ги обявил, тъй като той ще разбере какви са. Еми, но не си отиде. Значи сега съм аз. Добре. Искам да си quick sell-неш централния нападател. Сериозно ли е, брат? Да. Ми, добре. 68 рейтинг, ух, си тръгва от отбора ми. Окей, не оцелих. Ми, реално ще имаш някакви по-големи шансове, в смисъл, ако ти печелиш, ще имаш някакви по-големи шансове в матча да ме биеш, ако нямам. Ако съм само с някакви бронзации, аз какво ще ти вкарвам голове? Нека отидем и quick sell-нем, ух! Ай, аз нямам бронзации. Ето го, ух! Време е да го ресайклнем за 100 коинса. Готово. Чао. Еми, голяма загуба. Как ще го преживееш, не знам. Голяма загуба направихме тук. Давай ти си да имали втори и подред, че оцелиш. Добре, значи quickselнах ти дясното крило, сега искам да си quickselнеш левия бек. Левия бек? Същия. Човек, не... Си увърка ли е? Морис 52 си тръгва. Не! Не, Мойс 53. Аз буквално, в момента апгрейдвам, между аз буквално нямам. Мисъл, ти ми quickselваш бронзак и аз нямам как да сложа бронзак, защото просто нямам. Мисля, ще трябва да сложа някакъв силър, примерно. Ето това е. Ти искаш да му quickselнеш добре и той... Той отбор ми стана вече, той се дигна с 2 лора отбора ми. Добре, сега ще кажа... Слушам те. Лялото ти крило. Не, брат, топът оцели обаче наистина, ух. 102 лут. 102 лут ли? 102 лут, да. Добре. Интересно ми е да знаеш от кое промо е. Не, точно това замислих, лут, какво промо ще е. От това след World Cup, където беше с рандъм на цит. Добре, супер, смисъл. Да, когато реално рейтинга имаше някакво значение. Имам ли някакви бронзове изобщо в състава? Нямам нито един друг бронз. Добре, трябва да отида да си купя бронз. Е, сложи някакъв силвър, в смисъл. Добре, ще ставам там най-слабия силвър. Добре, сменим лут с най-слабия ми силвър, който е Капо 60, който очевидно вече го няма в играта. Кога държава беше той? Австралия? Австралия. Не бе, той от Нова Зеландия, как ще кажа Австралия. Нова Зеландия ли? Ми... Да, той даже не се продава 999 пъти, което е интересно. Ама шанс, брат. 99 човека само го продават на най-ниската му цена. Аз обаче трябва да го рециклирам, така че лут 102 си заминава. Спомня си какъв грайнд беше да го спечеля на един стрим.
който го е гледал, го е гледал, довиждане го, продължаваме. Yes. Ай, ти си, напрежението просто е огромно, наистина хора, риска е огромен. Дали мога да оцелиш голд играча, да получи един гол преднина? Ако не сме казали до момента през видеото, ако оцелиме голд играча, трябва да си вкарам автогол. В смисъл, толкова цели моя, трябва да си вкарам автогол и така започва с един гол преднина. Ти че давай. Да. Добре, ами аз казвам десният ти централен защитник. Еми, тръгва си Огуен Дега, 52. Не, брат! Пак ли? Както поведох, сега ще си загубя преднината. Между другото, оставайте палци нагоре, ако не сте го направили все още. С квартирантите ми решиха да си пуснат музика. Това е нещо, което най-много обичам. Огуен Дега, ресайкъл. Ей, той се продава за 1K. Загубих 1K, ами 100 коин, саре, чао. Ще даже му направи 10% от цената му, братле. Сега аз казвам, нали? Да. Значи казах ляво крило, казах централен нападател. Да. Сега ще кажа... ляв централенщик. Брат, обърна ме. Обърнах ли? Да, аз имам Дарвин Нунес, вече нямам Дарвин Нунес, брат. Ой, но и си двамата изгоряхме с Дарвин Нунес. Да, аз обаче убивам два пъти, тъй че не съм толкова изгорял. Кой е следващия ми най-слаб играч, който не е 60-61 Колев? Страхотен централен защитник. О, брат! Сега трябва да се на Дарвин Нунес. Типък обаче... Две хай рейтинг карти ми квикселна. Пу, добре си. Мен се става ми... Икона имаш хубаво. Имам икони, не ти казах кои, не ти казах колко рейтинг. Дарвин Нунес чу... О, брат, 5 милиона коинс. Боли ме, разбираш ли, защото е Дарвин Нунес. И двамата Дарвиновци заминаха. Да. И твоя, и моя. Оф. Добре, сега трябва да ти го върна, брат. Сега трябва да ти го върна, мен се става ми рязко, стана супер ефтин. Аз казвам, какво казвам? Твоя център атака и мидфилдър. Ама ли? Еми, окей, с един гол преди нас, Стайн Спиринг си тръгва. Еми... Ето, окей, смисъл. Да. Да. Чш, не пропускаш ли нещо? И да, верно. Може да се запознаете с спонсора на това видео. Ако някога сте се чудили откъде да си вземете Yu-Gi-Oh карти, Pokemon карти, Harry Potter артикули и още много, то вече знаете, че може да го направите от сайта на Стоянов Games, като може да използвате промокод RONI10 за 10% отстъпка на всички ненамалени артикули в сайта, а линк за него ще оставя долу в описанието. Приятно гледане! Добре, виждам, че и двамата трупаме българи и други случайници. Това е 100 на марката, тъй че няма проблеми. Quicksell ме го стане Spearings, нищо не направи за лес и изобщо няма ми липсва шари, чао. Как го да храня момчето да си ходи, холандец? Еми, какво това е? Така си е. Еми, да, така е. Крайна сметка. Сега, колко имаме още? Още двама играча. Да видим дали ще ми нацелиш двама от двама, брат. Аз няма да стрелям. Ще кажа... Аре твой откам, ти каза. Кам, аре аз ще кажа твой откам, да видим какво е. Оцели. Какво оцелих? Ти е Риен Ри, братле. Теория, нали, човек, малък ти стана без играчи, човек, ти скош ми вкър, смисъл, ти скош да, ми вкър, ти ми... Ти ми уби играчите. Хенри ще бъде заменен от Шопов. Това е скандално, брат. Брутална обръщалка ми направи и аз сега трябва да си квиксел на иконата. Става тегало за обръщане вече. То за изравняването, за обръщане няма. Да, обръщане няма накъде. Ето го ти, Хенри. Аз даже при някакви обстоятелства мога да го продам на маркета, буквално има само 7 лиснати. Ама... Ти Енри си заминава, бе, човек. Тестинка. Еми... Фетсина. О, брат. Довиждане ти Енри. Ай, заминаха още 500 000 в канала. О, сега съм аз, брат. Аз вече имам 0 кемисти в този отбор. А не, трябваше ли 5? Т.е. още един имаш само? Че явно имам още един. Ми... Десният ти Central Mid. О май гад, човек! О май гад, не знам какво направиш в това видео.
Обаче ти спасих много тега от това видео наистина. Пак ли бе? Мързите просто на реал човек. Това ти беше последния играч, нали? Който да. Беше. Човек! А, в смисъл, всеки път кажеш дясно крило, десния централен, десния CM. Всеки път като чуя десен просто изтръпвам човек, защото Стоичков е на десния бек човек. Не брат! На десния централ мите по-резко 52. Мале, това беше просто епично, епичен ескейп беше просто това. Това беше просто нереално. Оцелях, оцелях просто. Прешки кръгове надо преминах, но Стоичков остава в клуба. Ааа, брат. Да, си казвам, всеки път изтръпвам се, казвам десни си към не, тоя път вече някак. Десен най-десен ще кажа десен век някак. Ааа, човек. Поне вода с един гол все още, освен ако той не ми нацели голда в последния пик. Ако ми нацелиш голда, нямам никакви шансове в матча, братле. От сега ти казвам. Ти му хвала целички бронзаци, само не изпасва. Ей, добре, че целта ми беше да целя всички бронзаци. Добре сега голда, голда ще бъде вратаря ти. Ми, не оцели, вратаря ми е, даже не знам как да го произнеса, Нгапандокуентнбу. Брат, вратаря ми е парола за Wi-Fi, не знам, как се, искам да го видя този играч, как се произнася, бе, брат? Може някой в коментарите да ми напише, Саймон или Симон Нгапандокуентнбу? Не, братле, не. Да, добре, значи, да... Значи, 3 на 1 за мен не завършва. Какво? 3 на 1 завършва за мене, печеля тази игра. Да, обаче... В матча ще видим какво ще случи. Защото не си, не смисъл, не си оцелихме играчите. Я кажи кои, които останаха, които не ги оцелих. Добре, Митов ще ми е на врата. Играчите, които ми останаха са Зинедин Зидан, 91 и Усман Дембеле, 103. На хай рейтинг. Само оцелил, какво? Само ти ли останах? И голден ми беше Малинов. А, Малинов. Твоите кои останах? На мен кои ми останах. Стоичков 95 остава. Ще тероризира по крилото. Бекъм 99 остава. И сега вече, не знам как не оцени нито един от двамата. На вратата 104 Боно. Ще имаш проблеми да вкарваш. Ау. И Ензо Фернандес 104. О, братле, аз съм ти... Quick Sell, но най-слабия! Ако не броим Стоичков, нали, но... Ако не броим и коните, бе. Ама... Да. Ти буквално Quick Sell най-слабите, между другото. Ти буквално кой Quick Sell? Дарвин Нунес само Quick Sell. И голда. Да. Добре, чакай сега да си Quick Sell на вратаря, защото в крайна сметка такова е видеото. Айде. Ресайкъл на печагата с невъзможното има. Но, ама ти сега имаш добър вратар, брат. Нека и аз ги подредя само. Мисля, че ги подредих. Колко рейтинг каза, че си? 88. 88! Моята 78! Нека видим как ще свърши този матч, който започва с резултат 1-0 за мен. Ау, халва ти линия сравнение с моята е скандална, брат. Няма да коментирам. Нито се стават и нито са квартирантите ми, брат. Те пичува всеки път, като снимам, искат просто да се чуват. О, не брат, не брат! Какво е това, човек? Какво е това? Виж ми нападението, звездно е! Еми, браво, кара! Поздравления! А, disconnection error. Ти какво не си в играта ли? Да бе, не съм в играта, изхвърли ме. И ме става, и какво ме Зидан? Зидан и Дембеле и това, и Малинов ти е ляво криво. Ми няма кой друг, брат, аз нямам ляво криво. Аре, Спасов автогол трябва да си карам. Че нали ми оцели гол ти играча. Да, окей. Еми 1-0, поведе. 1-0. Много е хубаво да гледам това реплей, брат, какъв страхотен гол вкарах. Не знам, аре, време се стегна, брат. Охо, чакай, че ти тук ме развъртя, аз още не си знам контролите на играчите, брат. А, не бе, пак ме дисконектна! Чакай да ти дам топката, как да я направя? Стрелей, клир. Аре бе. А, дисконект пак! Ей, видяло, да. Не знам какво да направя вече. Еми, ще пробваме утре явно, сървърите са претоварени, не да знам. Как не излизаш онлайн? Аз те виждам онлайн, чакай сега ще поканя, оп. Ще да кажа, аз да не съм служил мейн отбора, брат, ама с тези статистики не ми е мейн отбора. Аре да видим, ай. Вече не знам кой опит, четвърти... Четвърти опит. Всичко или нищо. Да видим. Аз сега си карам автогол между другото. Да. Чакай. Така че клир, бе. Чакай, клир, оп. Абе, друго нещо е на телефон, брат.
Опо, веде, вау. Иха, за пореден път водя, брат. Кепме как обаче си я хвана и... Ще Кое? Хареса ми как си я хвана и си я пусна просто. Да и нарежи сега толкова преднина. Еми, ще видим. Аз не съм някакъв много фамозен на хед-то-хед, пък с този отбор съвсем. Стоичков, как го мина това? Аре бе, гъзмен! Аре вице! Мале, това ще бъде. Братле, отбора ми защо не мога ти, че тебе пичу имат по 30 пей всеки. Ааа, това е скандално. Естествено, най-добрият ми играч, че извън наказателното, братле. Зидан си почива там. Велков! Велков! Брат, така ще ми натупчеш вратата. Моите играчи изобщо не играят. Аре бе, капо! Пасов, аре бе! Мале, мале, оцеляваш, оцеляваш да тук, добре. Еми... Аре бе, ице! Брата, защо не стреля, бе? Не знам, измъкнах се обаче. Пълно цъкнах шута и той седи и половин час не стреля. Аре, играйте, пичове. Добре, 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 жив си, жив си. Дали се пара на Черна гора? Не, няма, не мога да бавя 20-та минута, брат, това е ли сериозно? Аре бе, аре бе, нямам играчи, брат. Виж го бе, защо се обърна на другата страна, братле, не бъди Мартинес, моля те. А, добре, добре. О, те вече се измориха моите, бе. Е, очудващи се бронзаци. И моите вече не могат. Това пичага е на оранжево, ама не, това е Дембеле, брат. О, не! Айде! Не, това е наряло, трябва да се тягам, трябва да се тягам. Кристиан Малинов бележи от лавото крило. Те се намират. Разбирам, че няма защитници никакви. Трябва да се възползваш от това. И възползвах се по най-правилния начин. 2 на 0. Ензо. Ай, той е Ензо, брат, не трябва да тича. Не, не, защо? Защо проблема ми беше да спра с Пасов, а не Ензо Фернандес? Оф, пак това гъзмен... О, не, да, ня вкараха всеки момент, че се извика се квартиранта. Пасов гол! Не, Шопов, Шопов е това! Добре, добре. Върнах се, много добре. Двама. Теб не е добре, да, но... Двама си вкарахме по един. Но все още водя. Ой, ти си сутра. Това отбор направи разликата. Ей, това Малинов как ти спря? Даже не го повярвах. Аз не мога да си пусна дефендинг, брат. Кликам го за пети път, ама не става нищо. Спасич, спасич. Не ти бачка дефендинг, аз съм на атакинг. И мен не ми бачка, братле. Аз го кликам, той нищо не прави. Колен, братле, те размина! Не! Града! О, пропуск! Добре, жив съм! Айде отново, Колев! Не! Аре, бе, дефендинг! Аре, момчета! Пасов! А, не, това е Шопов, не знам, ще ги бъркам. Аз съм с Шопов, ти не знам с кой си. Не, бе, аз го имам Шопов, бе, аз не ли ти вкарах даже с Шопов. А, значи сме Шопов срещу Шопов. О, о, о! Аре, бе, ице! Абе, на него разчитам и той нищо не прави. Браво, Зидане. Айде, Зидане, айде! Дембеле, буквално двамата ми играчи! Дембеле, брат, след малко ще му се щупят краката от тичане. Добре, няма защита, плиз, не! Не! Добре, браво, Боно. Живи сме, живи сме. 73-та минута, брат. Арабе, що няма никой в наказателното, къде сте? Даже не съм кликнал дефендинг. Добре, цъкай, те вече са на червени, червено бър... Колев, гайз! Колев! Тринадин, Колев, бележи! Колев! Колев, да. Мали го играл толкова, бе. Аз даже не го знам къде играе той Колев, май в Полската, брат. Или в Румъния. Аре, стягам се, стягам се. Аре, бе, дефендинг! Кликай дефендинг, бе, братле! Защо не става? Е, не, няма Спасов да ме разминава. Брат, аз разбирам, що ги бъркаш, и аз ще я да кажа Шопов. Стоичков, какво прави там, бе? Ай, Ицто! Перфектен, перфектен, Ицто! Перфектен! Уф! Най-сите да направи нещо това Ицто. Е, тук ми размина, това беше едно от най-добрите от играния, брат. Какво ти да си говорим? Мога ли сега да кликна? А, най-накрая стана да кликна дефендинг, брат. О, не, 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 защо? Плави ми се известия, брат. Изгубих топката, не. Това не е хубаво. Това не е хубаво. Защо ми свичва играчите без да съм го... Аз не съм свикнал да ми ги свичва автоматично, брат, на компа не го прави. Дуспа! Дуспа! Дуспа 90-та, брат! Бекъм! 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 Не!
3 на 3! Драмата е пълна! Драмата е пълна, Дейвид Бекъм! Успяга се измъкна! Успяга се измъкна, човек! Ау! За буквално за 2-3 минутки. Добавеното време колко ще е са? 0! 3 на 3, брате ми. Ми хора, 3 на 3, 3 на 3, 3, че никой не победи тук, може да направим един реванш. Хора, искате ли палец нагоре, ако искате да направим още един реванш с Ронката и да видим кой ще победи тогава. Колко лайка искаш да направим реванш, брат? Мяра е 1000 лайка. Добре, 1000 лайка на твоето видео за реванш, аз искам 500 лайка на моето видео и ще направим реванш, брат. Така че, пичове, знаете какво да правите, предполагам. Пичове, това ще бъде от това видео, надявам се то да ви е харесало, надявам се да ви е било поне малко интересно. Може да се абонирате, ако не сте го направили, сигурен съм, че има много хора, които не са се абонирали. Кликайте subscribe, това го казах и на български и на английски. 500 лайка гоним, ако искате втора част. Много благодаря на всички членове. Ако има хора от вас, които биха искали да станат членове, но още не са го направили, също малко по-надолу може да намерите линкчето и за това. Инстаграмът, Фейсбук, профилът ми, бизнес имейлът ми и всякакви други неща също може да намерите долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се още веднъж да ви е харесало. И както казвам аз, живи и здрави и до следващия път.